Чисто университет. Ей! Една история за дами с килограми, среща с горещо мами на централни секси допевади. С мене вечер чади, дай запалка, вади чаша си папали. Хей, гледам в очите, както нещо си там гали, защото късно става и пътлачи ми сради. Той полица спектра, аз диджей с електро, без него брат ми вечерта ми е перфектна. Моето момче само с мене се лига и цяла вечер торотиз докато си прави. Секс прави, ние се бавим, пушим, палим, брат ми котки галим. Клати за бати, клати за мама, после клати за тати, клати го здраво. Само тихо пред бати, защото знае карати. Боли ма хуля за тебе и тебе. Боли ма тебе и тебе. Много смееше. Стръмно. Хилата, не, продължай втория. Хилата, бейби, да ви чуят всички, давайте! Така, се среща с нея с махлата, памата в устата. Душа са или Стратията. бум шакалака, пъка пълената шака. Аз съм кила, брат ми, вояка. Чакай малко, какво? Аз съм малко хахо. Викам от тързяхо да направим и хулахо. Тя ми вика просто звъни ми. Без мен да загъни ми.